2, 4, 500, 500 to ti jazjam, to še je Darka. 5 bona, dragi! 500 subscriberi! Imaš tako svečno azaron, da trebaš se okupom? I have memories. Memories of when I used to be what you might call normal. Dečki, dobrodošli u novo video na Kirevil kanalu Tokmu Taka, na Kirevil kanalu Tokmu Taka, 500 subscriberi! Imaš tako svirično za rondom, trebaš se okupom, a zatvoreno već tako da... Konfeti trebaš da ima tu kanaka. Sam to na after edit. Čeo će manom neš drugu. Dečki, hvala mnogo za 500 subscriberi. Ja stvarno ne mislim da nema šanse nikog da stigne do 500 subscriberi. Ja mislim da će bivam na 320 cijela život i ti još me gledat od doma, kolegi od fakultet, kolegi od rabota, srednjo školo i ti je dosta 320, duri mnogo je. Znači, za čovjeka mene 320 mnogo subscriberi. Sepak, za 500 subscriberi ja se spremim, vikam, daj Bože, nekaš ako stignem do 500 subscriberi će davam giveaway. Sad da vidim da li imam 100, tako to ne... Imam! Za 500 subscriberi! Ja stuka stigam so giveaway, kao može da redem Darko Vlogs. E, nikov namo od Amerika, kao može jedan doktor Goran, namo neki doktor od Germanije. Dodavat giveaway za novu godinu, tako i ja možem da davam giveaway, mi što su ja pomalac. Za mojte 500 subscriberi, ja zdavam giveaway! Ne be, mora jedna se živeš od jo... 500 denari, dragi, gledači, tokmu taka 500-ka, vištinska, gleda, ne bogorovička, ova, ova šo je, nešto, kaj piše šo je, be, zlatna posmrtna maska dava, afion, i, znači, zlatna posmrtna maska i cvet afion, davam za mojot giveaway, dragi, gledači, sve što treba da napravite je da i dobijete vije 500 denara, ma zdrav će jedno se živeje i 600 denara će davam. За да го добиете вие гивове и 600 денара за 500 субскрайбери, треба дойдете на моите последна слика на Инстаграм да изкоментирате Толкире Кралу Мойчен. Толкире Кралу Мойчен, најак си, само тоа треба да го изкоментирате и ја послаат сите коментари. Кашо прават не ли вие Инстаграм джиите, че повлечам гивове и бам, на еден че му давам 600 денара и шанса да помине една ден со мене, со моментално најакиот ютубер у Македонија што трендира на сите сцени. Еве вие 600 денара, јас ќе ставам, кај ни ставам за да се гледа, ќе ставам тука. Еве 500. 600 денара, драги гледачи. И да ви се пофалам од последниот влог, ви видите кај јас треба да си ставам наочари, а и плюс да им помогнат со светлината, пошто вие се наочари за светлина, драги гледачи, за светлина, драги гледачи. Тоа, драги гледачи, не знам дали знаете од кај ми е. Ако не знаете, ќе кажам некој наредно видео од кај ми е. Драги гледачи. Море, еви парите тука и после си добиите ги земите. Да не бие видео само кратко 3-4 минути, планирав нешто онака да кажам, се мислев едно време, ева и вака ќе ви кажам, сакав се мислев дали да спомнам нешто за оваа ситуацијата што се деси со Бака Праси, со Лазаров и со Ритко. И знаеш што се викам, че ја го и Кире аз за клаут, не спомнувам ништо. Не спомнувам ништо ни за Лазаров, ни за Ритко, ни за Читко, кој што сака нека лафа. Не лафам за драмата, јас ќе се бидам, јас што сум. Е сега, за да не остане видеото празно наредните 5 минути, например, ја седам вака. И ви да ме гледате и да си викате ха-ха, ама знае во детто да седе. Има на Google една, има на Google една игра што ми е много интересна. Мислам, не е на игра, ова е однака кака мислени да слушните и ја треба да погодувам. И се требаш Здравко да дојде тук да не погодувам само, ама намајам го позади и не сак да се појава, ударен бил тук на окото. Шо ќе кажеш за наочарите? Оцените ги наочарите од 1 до 10. 1 най-гради, а 10 най-най-най-гради. Тоа се наочарите. И сега играта нажалост ќе играам сам. Ма треба да те убедам за да дојдеш да ми гратичка сум дека... Не, радот. Не. Шо е поента на оваа игра? Оваа игра е Google Surgery. Тоа се обични луѓе као нас, смртници, шо пишат на Google, шо барат. На одредена тема. И сега, например, дали е поише баран Джеки Чен или Брус Ли? И Google знае точно колко пребарување има за Джеки Чен, колко за Брус Ли. И аз треба да предпоставам кој има поише. Гледаш така интересно, треба да дојдеш. И сега аз треба да погодувам дали е вие или по... Ако стигнам да погодам 10 наеднаш, не ви дам вие 6 тренарат и изявам јас.
A ako ne pogodam 10 najednaš, vi ti izajemite. Dogovoreno? Dogovoreno, čao, prijatno. Тогаш мора да ајде играм на класик 10 поред да погодам, не се брзам. Почнувам играта, значи треба да погодам кој Google срче по-баран, едното им или другото. Старт! Опа, Джеки Чен или Фейс Клан? Фейс Клан, поема немам кој е искрено. Затоа ќе одам со, дека Джеки Чен е повише бара 1.500.000, стискам Фейс Клан дека е по-малот. Садувам да штрија, добре! Реши го Фейс Клан, бе. Здравче, ми одава да не сакаш да се уклучи да те решам. Не. Ok, Face Clan или Wayne Gretzky, вие за Rangers играе топка, играе шо е в стап държа, хокей. Играе хокей, Wayne или Wayne Gretzky или Face Clan. Шо знам, мислям дека повече лучито и барале човек, некој специфичен, колко Face Clan, цели план, ева коли нещо, кои знава, може мако да знае. Ја гласам за Wayne Gretzky. Добре, реши ги слабери му и пари тебе. Ај, упичко матер, кој е ова, гледай сега. Мислам, не упичко матер, че извиниш. Wayne Gretzky, кошаркарот или одбойкарот или вие хокејашот или шихцу куче. Ова е сорта на куче, здравче. Го знаеш ли, но е едно мало, шо миш дека, ей, как зави чипка же. Джоа Тигър, е исто Джоа Тигър. Я мислам дека лучито повише барат шицу ка куче или отколко човек. Човек. Ти си за човек? Сакаш на стотка се облъжа? Не. Реши го Wayne Gretzky, бе. За Wayne Gretzky има 200 000, за кучето има 1 200 000. За куче? Да. За куче барат повише. Айде, ей, чекай. За да ми тръгне да надкъде не изгуба. А знам дека и ви го обожавате. Човек. Не е чоколада, бе. Драги гледачи! Не е влог, воа, немайте га, иле. Продолжувам понатаму да не тупам много време. Шицу, кучето или Home Insurance? Шо мислиш, например, повече се бара местечно Home Insurance или Шицу, кучето? Ай, 1 200 000, Home Insurance, колко можел да биде? Ух. Я мислим дека кучето все пак ще го барат повече от колко Home Insurance. Шицу или Home Insurance, Шицу или Home Insurance. Fuck me, fuck me, fuck me. Че речем на Home Insurance по-малко го пребаруват от колко Шицу. Добре, за Home Insurance само 200 000 за шицу. Колко сме сега? 4 погоди. 4. Home Insurance или Outlook, но ще мейловите къде ще ги гледат. 100% Outlook, ти си ти пише това слово додат на работа, Outlook, утредете на работа, Outlook, ти еш на Outlook. Защото прошвам я тебе, защото ти трябва ли да ми кажуваш мене, си знам я сам. Я мислам дека, ти сега ще ги давам парите, ти че коментираш първо. Я че одам за Outlook дека повече го барат, от и човеците повече пишат Outlook, па се логират на Google. Ле, 68 милиони има за Outlook. Да. И сега има Outlook или Chicago Cubs? Джабе, брат, че и да си, как беше ние, Джон Уейн со конят по-малът, че имаш. Джон Траволта. И Джон Траволта да си. Или да си Жан-Клод Ван Дам, или Джингис Хан, или... Да, и четворицата бе Джабе. Да, бе, Джабе и четворица. А, отлукам. Chicago Cubs, това се изляя някои бейсбол играчи, или Тай Чи. Тай Чи карате. Ааа. Тай Чи. Чикаго Капс мисля дека повече, тази че мисля дека е по-малко. Да. Реш, колко погоди до сега? 7. Мара не, че ми се оберам я 600, знаеш дека вие не били пишани за вас. Тайчи или Нью Йорк Мец? Ва, знам дека е Нью Йорк Мец от и вие американци са напалени на ва безболот. Тайчи! 600-ки. Убунар. Още една тура. Се или нищо? Ей! Ако не сакаш да му и дай... Се или нищо, изгубих 600 и гледай сега. Сега ставам 1200. Ако и погодам аз на наранта 10, ви не взимте нищо. А ако изгубам, 1200 денара е гивавайот. Така лъжите го губят, ги бъркат от дома. Така губят пари, а? Айде още едно. До 10, ако изпукам вие пати, ги собра пари. Здравче. Крис Ейнджел 246 000 или Тед Ток? Тед Ток. Добре, 1-0. Ва, че ви е спидран, так че ви е. Тед Ток или депресия? Депресия. Исто се. Исто се побарани. Кой победи? И па одам напред от тия. Тук... Добре, депресия или Бейб Рут? Това е некои исто. Ух, ма. Пинг-понг. Пинг-понг. Не, вие някой бейсболер е исто. Колко може да го бара да я Бейб Рут на... 500. А вие по-малите. Добре. Три. Сега че ви съберам парите. Бейб Рут или Австралиан Оупен, но още е тенисот. Бейб Рут или 247 месечно. Австралиан Оупен не го бара толкова месечно, ти е 100% периодски време. Значи упросах, нямам да бия много як на месечно, значи ти искам по-малъци.
Три. Ако се дават пари, кажи. 2400! Дечки, ви да не правите вака дома. 2400 за 2500. Това да не огледате ви деца дома, че вака никога да не правите. Вие се парите и аз всеко сакам да ви давам на вас един, че немаш ниво да скоски. Я живе днес котска мич, няма да е на показина на мич нищо. Ви ставам на гивове да бия 2500. Ако погодам сега 10 наеднъж, не ви давам 2500, а ако ги промашвам 2500 е гивове и со голите ме, що да ви кажа. Play again. Айде да ви име. Балтимор Ориолес, пак некои безболери или Майк Тайсон. Майк Тайсон, ух, вие 450 да го имат брано, Майк Тайсон колко може да го имат брано? 700. Кай е? 800, то бе здравче, за 100 така юфнати. Дай се обаш ми едем некоя 100 така, шо се... Майк Тайсон или Сатурн? Ме копка сега, вие сега стрелодния, шо, шо гледат... Шо, че... А? Майк Тайсон, а? Сатурн. Кой Сатурн? Айде, лоуер Сатурн. Здравко, ти че му дай спари. 3 милиона го имат баран Сатурн. Абе ние ще и гледат хороскопите. Да. Не, ги собра да спари. Астрология ли? 2, 4, 500. Петтукта ти я взявам. Уши е дарка. 5 бона, драги! Драги гледачи, 5 бона, ама няма да бия вия пат 10, ще биде до 7. Ако стигнем уши еднъж до 7... Кире, остави за пишто. Да за тата дам да ма тепа. Не я да пътам. 5 бона, драги гледачи, гледай. 5 бона ги ставам на... Ва да не го прави дома, вое, значи никак ще не правя вака, вое, само заради YouTube. Ако погодам 7 поред, най-еднъж, ама бързо, не ви давам пари. А ако не, ви давам 5 бона и тоа. Play again. Полицията, 1 милион, 2001 Space Odyssey. Ай, още на първа, че ги изгубам парите. Lower. Добре! 1-0, 1-1, айде. 2 или The Departed. The Departed Higher, по-як филма. 300, добре, 2-0. Здравко, памти, 2-0. The Departed или Oreo. Oreo Cookies. Ля, ля, сега така я знам, зар гугла некой на Google, Oreo? Не. Не, стискам Higher. 360, добре, колко имам сега? Колко имам сега? Oreo или Vanos Gaming? Кой си е Vanos Gaming? Кой ви е Vano, бе, да? Vano, бе, ти си. Чистам, за гейминг от повече от и повече има логика да барат. Не. Драги гледачи! All in! 5 бона, 6 бона, 6 бона, 6 и 500. 6 и 700. 800, 900, 7000, 7000 и 70 денара, драги гледачи. Така да направим 2 да погода. Да направим 2 да погода, ма. Драги гледачи, 7 и 7 бона и 70 еве. 7 и 70, драги гледачи, все или нищо. И на чайнико ще го давам с гичо с райко с лихта. Ако погодам 5. 4. 4. Ако погодам 4, ще ви давам 500 само. Ако погодам по-малко от 4, вземем ти 7 бона и шо да ви правим. За игра. И шо да ви правим. Казабланка, филмът 673 или Банк оф Америка. Майко, мила, все някои амерички. Може ли да барат повече Банк оф Америка, за да, например, коя банка додат? Да. Чувам банка за 16 милиона. Добре, реши я Казабланка, бе. Банк оф Америка или Леукемия? Това е бе, 550. Два до сега. Леукеми или Дженет Джексон? Кова е бе, Дженет Джексон? По-малци имаш Дженет. Дечки, това видео няма да излезе. 7 бона. На тази платна. Отиде на дедо пензия. Дай барем да го одявим видеото заедно. Дечки, това видео 7 бона giveaway на дедо пензия тая баме. И Здравко проба да ми помогне, ама нищо.
Заебанция беше мал видео 500 денара, Едгин. Каква заебанция, я упорно отдам контра тебе. Гивавей от 500 денара. 500 и пейс максимум. Мамо, тато, не си идам. Мамо, тато, вече спием ки здравко. Кай не нема место. И кай да спим. Дечки, това беше това за Влад видео. Че да стисна Влад стоп да не го снима екранът. Това беше това за Влад видео. Ми събрате парите. Се размислям дали ви давам си дом бонус. Но Гиове и Дарко Влокс не дава толкова. Шо он дава от две от ния да го ядам. Мои пари, от суи пари да давам. Че ръмбаме джок кучини. Море, една приколица грозие. Това една приколица грозие, че да ви давам. Ти я знаеш и цяла година го работим. Ръцата ни падна. Дечки, това беше това за Влад видео. Ако ви допадна вака нещо да играем сам, Здравко кака не ме друже, стиснете лайк. Ако не ви се допадна това, ще играем сам и сак да гледате с някой друг, стиснете дислайк. На Здравко видеото на неговия канал, че го ставам в description. Ой, там стиснете дислайк. Стиснете subscribe. Звънчето ропа тисте го. Тинг! Да ви стигнете. Да, за голям отбор. Ринг, динг, динг, динг. Гледате, аз съм ставил видео от маната, посмеиме. Това беше това и се гледаме в някое нервно видео, кога ще съберам повече пари от платата, за да ми ги съберете пак. Чао! I'm OG, y'all new to the game. Драги гледачи, знам ли сега да не ми снима екран, чек да хем дали снима екран. Къде е, бе? Значи стиснам кабел да почне да снима по-здесно. А до колко е сега? 9. Баш. Слуш го няма екран, да ми се снима, бе. Се падло. Това гледам сега, да е падло. Ани...